Управляващите отказват да разгледат нашето предложение за това моторни превозни средства да се прехвърлят без нотариална заверка на подписите. На 19 ноември е депозирано от мен предложението за това да отпадне тази административна тежест, която касае стотици хиляди сделки годишно, касае милиони български граждани. И сега забележете, за утре има планирана комисия по транспорт, където ще се гледа законопроект за изменение на Закона за движение по пътищата. Но нашето предложение не е включено в това разглеждане, което е в нарушение за Правилника за организация и дейността на Народното събрание. Повече от ясно е и прозира, че лобито и дългата ръка на нотариусите са се намесили да не се разглежда това предложение. Затова ние направихме формално такова в утрешния ден да бъде гледан този закон. Приятели, ще ви държа в течение какво ще се случи. Харесайте и споделете това видео, за да може то да стигне до повече хора. Така вие ще подпомогнете нашата битка за отпадане на тази административна тежест. Благодаря ви!